Здравейте, географи! В това видео ще ви представя 10-те най-силни земетресения, които са се случили някога в историята. Ще наблегна особено върху най-скоро случилите се и най-силните, защото за тях има най-много информация. 10. Земетресението край Суматра. То се случва на 11 април 2012 година в океана, близо до град Ачех. Късмет е, че се проявява в район, който е слабо населен и загиват само 10 души. 9. Асам, Тибет. То се случва на 15 август 1950 година, близо до Рима, Тибет. Близо 3000 души загиват. След него се проявяват много свлачища, които блокират река Субансири. Тази естествена стена се срутва след 8 дни и се образува вълна висока 7 метра, която убива 536 души, а 5 милиона души остават без дом. 8. Земетресението при Рат Айландс. Случило се на 4 февруари 1965 година на островите Рат. Те са част от Алиутските острови в Тихия океан. Предизвиква вълна цунами с височина 10 метра, но почти няма разрушения. 7. Земетресението Еквадор-Колумбия. Случва се на 31 януари 1906 година близо до град Есмералдас, на северо-западното крайбрежие на Еквадор. Предизвиква вълна цунами с височина 5 метра. Загиват около 1000 души. 6. Мауле. Случва се на 27 февруари 2010 година близо до брега на Централно Чили. Земята се тресе около 3 минути. Няколко крайбрежни града са разрушени от причиненото цунами. Жертвите са около 550 души. 5. Камчатка. Земетресението е било на 4 ноември 1952 година, близо до брега на полуостров Камчатка. Също предизвиква вълна цунами около 15 метра висока. Нанася големи щети на полуострова, а също и на Курилските острови. Загиват между 10 и 15 хиляди души. Вълните достигат чак до Перу, Чили и Нова Зеландия. 4. Тохоко. То се случва на 11 март 2011 година, близо до брега на Япония. Земетресението предизвиква вълни цунами с височина до 40 метра. Вълните навлизат 10 км вътре в сушата и предизвикват огромни щети и жертви. Разрушени са над 270 000 сгради. Вълните цунами предизвикват и ядрена катастрофа, тъй като повреждат 3 от реакторите на АЕЦ Фукушима. Жертвите са около 16 000 души. わわわわ。あ、振り物降りてきた。あららら。車。うわ、すごい。 3. Случва се отново край остров Суматра. То е едно от най-разрушителните природни бедствия в съвременната история. Случва се на 26 декември 2004 година. Епицентърът му е близо до западния бряг на остров Суматра. Предизвиква най-големия регистриран разлом с дължина от 1500 км. Последвалата вълна цунами е висока до 30 метра и убива 250 000 души. Земетресението причинява вибрация на Земята с 1 см. Освободената енергия от земетресението е 9600 гигатона. 550 милиона пъти повече от атомната бомба, пусната над Хирошима. Alter Schwede. Guck mal da hinten, Schnicki, wie das hochpasht. Das Wasser. Две. Голямото земетресение на Аляска, известно още като Good Friday Earthquake. Good Friday на английски Разпети петък, защото се случва на Разпети петък 1964 година в пролива Принц Уилям.
т.е. продължителност около 4 минути и половина и е най-силното земетресение в историята на САЩ. Земетресението предизвиква цунами с височина 8 метра, както и огромно подводно свлачище. Вълната достига до Калифорния. Загиват над 130 души. 1. Валдивия. Случва се през 1960 година. Известно още като голямото чилийско земетресение. Гран Теремото де Чиле. То е било най-мощното земетресение, документирано от човека. Земетресението удря на около 160 км от брега на Чили, паралелно на град Валдивия. Трае 10 минути и предизвиква огромно цунами с височина до 25 метра. Основната вълна нанася значителни поражения на чилийския бряг, преминава Тихия океан и разрушава град Хило на Хаваите. Разстоянието между двата града е над 10 000 км. Вълни с височина над 10 метра достигат Япония и Филипините. Загиват между 1000 и 6000 души.